Здравейте хора, аз съм Красимир Кров. Днес ще снимаме клип, който се казва Дуспи. И се надявам да ви хареса. Първото Дуспи ще бие Вало. Ето го и него. Вало пич. Нетко пича. Лява или дясна първо? Която искаш. Не, първо. Давай лава. Давай. Ама снимай ета. Сега ще отидем там, да може да се вижда по-добре. Чакай. Вратата. Вратата. Давай. Пропуск. Дай сега аз да бия. Ай, давай. Сега ти ще снимаш. Краси е мъртв. И това е Краси. Красимир Красимиров Красимов. Гледайте ръката. Това е там да е. Добре. Вадима му убива, бати. Не забравя ръката. Ето моето пропуск. Добре. Добре. След това свинчета. И накрая ще покажем комбинацията, къде се измислим. Лявия крак му по-добър десни хора. Не, той и двете ги без левия. Да. Вижте оригинален камион. Трактор. Камион трактор 2000. Сега. Ще вземем на традиционното място. Те си правят клипче. Да. Това беше за малко в мен. Здравейте хора, аз съм Валери Камбуров. Аз съм Удо, който бите. Удо. Не вкара. Ама и ти не вкара първата. Ама ти вкара сам първата. Малко паднахме. Малко телефона падна. Технически повреди. Единият футболист леко бутна камерата. Така се вика, кога се спаникьоса. Това не знае какво прави. И сега той ще бие Той ще бие четвъртата си дуспа. Ще бие четвъртата дуспа. От цели трънки. И сега какво свинчета? Сега Рабона. Виж? Така. Чакай, че не го снимах. Да. Не, само с десната давай. Само с десната. Само с десната. Чакай, не. Две дуспи с това. Две дуспи с Рабона, след това комбинацията може да покажем. Ама как ще я покажем, не знам. Рабона, бе! И аз няма ги вкарам. Ти поне наш вкара. Паши. Ама ти си го дал на... не си го дал на паза. И така, Красимир Цинко Прахов. Някой тропа по прозореца. И това е него! Каква градушка. Вижте сега как грето. Това беше левия крак. Градушка. И той! Това е попадение за Красимир Красимиров Красимирков. Ама трябва да си пляскаш аз някакви финти. Да, бе, правиш някакъв финт и вкарваш. Да. Тича, Вало, тича. Ето го, виждате ли го? Ритния. Силно. По-силно.
Сега гледай. Сега Валя ще тича. Олимпийски игри. 2016. Тича, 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 тича. Олимпийски игри 2016. Вало тича. Ихай. Хвърля, Вало. Не можех да оцеля. О, вижте колко съм мощен. Гол! Първата не беше вкарана. И сега втората същия ритм. Влизаме врата, да. Давай. Няма да е много голям. Ще паднем на земята, защото е по-хубаво да снимаме така. И отново нямаше гол. Човек с ботки и леска. За трети път ще взима техническа победа. Камерата ще запази. Ако ще чуете, снимаме на iPhone 7, най-новия модел. iPhone 7 на Красимир Казимирков Краймиркус. Краймиркус. Финто. Ама ако такъв взят, аз съм направил, не може. Какъв тя съм направил? Ама и аз го направих. Ами, какво? Нали го направих? Какъв то финт? Чакай! Първият финт е финтурин, туинцен, куинкбейран. И втория финт ще бъде ли вкаран? Ма същия ли? И Красимир! Телефона падна. Не е падна. Вано, лъжи. Защо лъжиш, бе? Ми сега... Клипа. Ого, клипа 7 минути, аз ще правим техниката. Нищо бе, дай. Ай, последно по една до Собинска. С тежката топка. Най-тежка топка. Вземем и най-лек. И правим така. Бием от погледа така. Значи тук. Виждате? О, първата вкара. Сам по една доспа ще бием така. Вземи си ги. Ето. Ама ти си. Да бе. Ама двете едновременно, аз така виж. Виж така съм. Кшмагаре. Ма, давай.